Колко от вас сте запознати с лицевите масажи и колко от вас използвате тази техника? Масажите на лицето могат да се правят от професионалист или от самите нас, стига да имаме желание. Като цяло, масажите на лицето стимулират синтезата на колаген и подобряват кръвопотока, което води до видимо подобрено състояние на кожата с лифтинг ефект, без атрофирали мускули, без отпуснати участъци. Техниката от масажи включва масаж на раменете, шията и лицето. Това са 3 различни точки, които могат да бъдат допълнително разработени като техника. Но всяка една от нас не е нужно да бъде професионалист, за да извършва основни масажи, с които да подобрява състоянието на кожата си. А именно, отново повтарям, стоп на бръчки, стоп на отпуснати лицеви мускули, т.е. атрофирали мускули, запазен лифтинг ефект и подобрено състояние на кожата. Също така, масажите могат да помогнат, ако кожата е чувствителна, при болка и при сърбеж. А ако страдате от системно главоболие, приемате болкоуспокояващи, но действието на тези болкоуспокояващи е само временно, опитайте да се концентрирате с лицеви масажи в синусната зона. По този начин се прави дренаж, като се освобождава напрежението, натрупало се в тази част на нашето лице и главоболието изчезва. След масаж, всяка една от нас, която прави тази техника, усеща облегчение, отпускане на мускулите и това си един благодат за кожата. Но най-важното е, че лицето сияе. Тъй като аз съм представител на определена марка козметика, предлагам продукти, с които да правите вашите масажи вечер. А именно нощен серум, който е абсолютно подходящ за всеки тип кожа и нощен персонализиран крем. Масажите ги правя в рамките на 3 до 10 минути, в зависимост от това колко време имам аз или колко пък съм изморена. Но ви гарантирам, че след масаж лицето ми наистина се чувства отпуснато, релаксирано и заспивам с усмивка на лицето. Масажите на лицето. Подобрение състояние на кожата. Стоп отпускане на лицевите мускули, стоп на атрофиралите мускули и кожа, която сияе. На моите клиенти, на моите последователи ще препоръчам да стартират с бялата персонализирана серия, нощният серум и в допълнение, момичета, ледената хидратираща маска и перлен серум. Кожата сияе. Продукти с доказано качество и доказан ефект върху лицето на милион жени.